мъжки и от детски състав, така че първо имаме клубно равнище, после отборно, в момента тук е мъжки отбор, треньора на децата тук е. И двата ни състава в момента показаха желание за развитие на терена и извън терена, като тази календарна година сме добре. Може би горе-долу април-май започнахме един възходящ период, надявам се и следващата календарна година да си го продължим. Децата също са много добри, аз отидох на един-два мача с децата също са добри, имат желание, много загуби, нали, но случват се сега. Реално можеше и без тях да знаем какви неща ги правят хората, но нека си. Мероприятия, да резюмирам какво направихме. Календарната година започна с благотворителния турнир. Всъщност благотворителният турнир в Кърджали, където ние взехме участие за здрав. Двата матча, които направихме за здрава в Ардино, събрахме много солидна сума, между другото, и колкото аз ги смятах, 6000 лева сме събрали по време на двата матча. Това е много добре. По време на коледно-новогодишните празници в Тецка миналия турнир ние подпомогнахме едно семейство в нужда тогава. Също така, като благотворителност след турнира на Газрай, беше направено дарение за защитеното жилище, изразяващо се в Сушилния. Други мероприятия, какво сме направили? Имаме коледен турнир, знаете, направихме миналия декември, този декември също вече го проведохме, мога да го отчетем. Турнира на Галатасарай се проведе в Ардино тази година. Направихме отново турнир по време на фестивала и се получиха, може би, добре тези предавари. Тази година панера също стана доста добре. Също така, като мероприятие може да отчетем и това, че бяхме домакини на много срещи между различни отбори. Значи мъжките на ПК Хасково и Родопа Смолян също играха на нашия стадион. Те бяха много доволни от нашия терен. Арда U16 и U17 са също много доволни от терена и от всичко, от обстановката, и също бяхме и домакини на учителската Спартакиада. Много работа, колеги. Трябва да се борим. Усъвършенстване на представянето в междуобластното първенство. Представям си го като без загуба в втората част. Малко е трудно, много е трудно даже, но защо да не стане? Защо да не стане? Може и да стане. Подсилване на състава, което най-вероятно лятото. Вече, нали, състава е нещо динамично и се променя винаги. Има хора, които желаят да дойдат да играят, така че да дойдат, идват, пробват да ги стават по-щата. Организираме и провеждаме инициативи. Знаете, това си го правим постоянно, така че няма по никакъв начин да се отклоняваме от колоза, по което се движим. Създаване за проекти, живот и здраве, февруари. Клуба има право по Еразъм да кандидатства като СНЦ, като Сдружение с нестопанска цел по обществена полза, има право да кандидатства. Реклама на Ардино, реклама на спорта, реклама на туризма. Това го движим общо всичките организации, които са партньорски, братски с клуба, в които участваме. Това сме си едни и същи хора. Клуба, туризма, туристическото дружество, младежкото сдружение, всички заедно рекламираме, защото туризъм, спорт, всичко, посещаемост, бизнес, защото има собственици на заведението, собственици на хотели. Всичко това върви заедно, така че го движим заедно. Защото по селекцията се работи още в момента и става въпрос за поне две сериозни имена и ще имате сериозно конкуренция.
календарната 2025 година и за постигане на резултат от 126 точки в крайното класиране връчваме грамота за трето място, но според мен може да се брои и за играч на годината Емре Сападжиев. За отлично представяне на терена и постигане на резултат от 140 точки в крайното класиране. Фото финиш. Второ място Тезгюн Айдън, но наистина браво за полусезон. Колеги, да направим една 15. Сега, дами и господа, сред нас са много футболисти, които още не бяха отличени. Но сред нас има един много колоритен наш приятел. Много го обичаме, много го базикаме. Той е номер едно също, както и предишните двама. Но с резултат от 160 точки в крайното класиране, играч на годината за 2025 година за първи път е Екрем Хасан, капитана на Гнаката. Благодарим в този ред на мисли, всъщност, че се събираме в този хотел, провеждаме такова отчетно събрание на такова място, благодарение на съдействието на Милени, на Инстатури. Изказвам и благодарности от името на всички вас и от мое лично име, така че благодарим на Инстатур, да са ни живи и здрави, всички, които работят, да може така и лятото да направим нещо.